Здравейте отново с въпроси, които ни изпращате, и Николай Сотиров задава, може би, въпроса за 1 милион тази година, който е: ще успее ли Макс Верстапен да надвие Луис Хамилтън и да стане световен шампион? Има ли качествата, има ли силите да го направи? Значи, това е една тема, която действително вълнува много хора, много експерти изказват мнение по нея, защото разликата в автомобилите на Red Bull и на Mercedes изглежда изключително малка. След това, което се случи в Бахрейн и начина, по който Хамилтън се защити, не са малко експертите, които смятат, че Red Bull трябва да има значително по-добро представяне тази година от Mercedes, за да се компенсира силата, която Хамилтън има като увереност, като опит в големите битки, в крайна сметка 7 пъти световен шампион, също пилот, който е абсолютно бърз, но в предстоящите много тежки битки все още той не е достигал до това ниво на напрежение, на отговорност във всяка една позиция, в която се намират пилотите, които се борят за титлата. Тоест, той няма този опит в най-голямата битка, която обикновено е тотална. Тя е във всичко. В изказвания, в поведение на пистата, в комуникация с ФИА и така нататък. Просто много интересен е въпросът дали Макс е достатъчно готов. Вече той натрупа също много опит. Таланта му е абсолютно безспорен. Но дали Макс е готов да изнесе тази битка и да се пребори с Хамилтън чисто психологически в страшно много моменти, които предстоят. Примерно движение зад сейфти кар, неща, в които Луис е изключително силен. Запазване на гумите и така. Просто това е наистина много любопитно, дали Макс ще успее да издържи на всички тези изпитания, на които ще бъде подложен. Като чиста скорост няма съмнение, че той е достатъчно бърз, за да се справи с Луис. И вече идва и работата на отбора. Както каза Хелмут Марко след състезанието в Бахрейн, наистина, за да победиш Мерцедес, трябва да си абсолютно изряден в всяко едно действие на целия отбор. Просто не можеш да си позволиш грешки с избор на гумите, недостатъчно добре подготвен автомобил, примерно в технологично отношение, повреди, забавяне в бокса и всички елементи, грешки в стратегията, всички елементи трябва да бъдат изпипани и вече Макс също да не допусне нито една грешка, за да се стигне до успеха. И естествено, всички, които вещаят спечелване на титулата от страна на нидерландски пилот, са абсолютно убедени, че той е готов да изнесе тази битка. За мен това наистина ще бъде един от най-интересните, най-важните въпроси през тази година, до момента, до който, разбира се, имаме някакво същинско състезание между Red Bull и Mercedes, между Макс и Хамилтън в частност. Нямам за себе си 100% отговор дали той е готов за една такава битка или не. Изглежда, че е напълно в състояние да е изнесено. Всичко трябва да се подреди по възможно най-добрия начин. Още миналата година, след тестовете в Барселона, аз бях сигурен, че ще наблюдаваме подобна битка, но знаете, събитията се развиха в съвсем различна посока. Реално, онова, което имаше Red Bull като качество на автомобила, на подготовката си за сезона в Австралия, след това в Австрия беше доста объркано като настройки, ако щете, като начин на работа на автомобила. Получиха повреди и сезона тръгна в една съвсем различна посока. Макс показа направи страхотни състезания, но какво да кажем за Мерцедес и Луис. Така че благодаря за въпроса, ще го следим с най-голям интерес през цялата година.